Здравейте! Дойде време да изтеглим тези двама от вас, които ще спечелят 2 пропуска за семинар за успешни автори на Ралица Генчева и Теси Нико. Нашият нотариус все още е на плаж в Занзибар. Завиждаме му, но тъй като го няма, използваме този метод, за да покажем вашите имена. Това сте всички вие, които споделихте, че за вас успешен автор е автор, който има добра връзка с своите читатели, разбира се. Но докато сгъвам, ще използвам времето, за да ви напомня, че тези от вас, които спечелят пропуск за семинара, могат да си изберат между две дати – 16 февруари и 23 февруари. Мястото е плюс това София. Така че, когато изтеглим късметлиите, ще помолим да ни изпратите лично съобщение в страницата на БГ Книга, на Фабрика за книги. И БГ Книга да ни пишете, пак ще ви уловим, ние сме навсякъде. За да ни напишете вашият имейл адрес, телефон за връзка и датата, която се избирате, 16 февруари или 23 февруари. Наближава трепетния миг. Нашият оператор ще изтегли двамата печеливши. Това е първият Спасимир или Спасимир. Честито на този победител. Късметлия наистина, защото вие всички сте победители, що мислите, че връзката с читателите е толкова важна. И Георги Младенов Минков е вторият човек, който си печели пропуск за семинар за успешни автори. Честито и на двамата, Спасимир, Георги Минков. Очакваме вашите съобщения на страницата на Фабрика за книги.